Продължават изнесените приемни на областния управител Момчил Станков. В началото на юни той поднови срещите си с хора в отделните общини в областта. Това не е нещо мимолетно. Това е една инициатива, която още 2015 година бях поел като областния управител. Приемните ни ще продължават всеки петък, докато аз съм областния управител. Хората имат нужда да се срещат с областния управител и не всеки може да си позови, примерно, най-далечната община е Чупрене или от Брегово, да дойде в петък на приемен ден на областния управител. Областният управител отчита голям интерес от страна на хората в отделните общини. По време на приемната в село Чупрене са били поставени редица важни въпроси. Едни са свързани с пряката компетентност на областния управител, други, които са извън компетенцията на областния управител, много съществени въпроси. Всеки въпрос за граждан, който го поставя, той за него е съществен. Но общо държавнически се поставиха въпроси с канализацията на Чупрене, с водосбора на Чупрене, с сечта на водосбора на Чупрене. В момента, вчера, беше направена поредната комисия от Държавна агенция по горите. Чакам тяхния резултат. Бяха откраднати шахти на водоизточниците, те вече са възстановени в Чупрене. Най-често задаваният въпрос е свързан с липсата на работни места. Има редица въпроси, които трябва да се намеси областния управител и в съдействие с другите държавни институции да бъдат отстранени, както е с нерегламентираното сметище отново в Чупрене, което трябва да се рекултивира. Редица въпроси, които ще намерят своето решение. За съжаление, не на всеки поставен проблем и въпрос на гражданин областния управител може да го реши положително. Разбира се, бяха поставени стотици въпроси за намиране на работа, което също не е от правомощите на областния управител. Но където мога и с каквото мога, винаги ще помагам на нашите съграждани. Язовирът в село Дражинци е сред темите, които вълнуват местните хора в Ружинци. Той се нуждае от ремонт на язовирната стена. За ремонта са осигурени средства, но спънките са от друго естество. В момента проблемът там е с отчуждаването на имоти, които вече процедурата тече. И се надявам, че до по-малко от месец ще бъде завършена отчуждителната процедура, нанасяне на кадастралната карта и предоставяне в управлението на министъра на икономиката на този язовир. И започнат от септември месец строително-монтажните дейности по стената, което е важно нещо за този язовир, както и за всички язовири. Трябва да се установи собствеността, да знае кой носи отговорност, кой прави ремонтите, ще дойдат високи води. Не искаме да ставаме като Перник, нали? Затова това е един от приоритетите, които аз си поставил в кратки срокове да бъде разрешен. Подобна е и ситуацията с водоемите в община Брегово, където години наред се правят опити част от язовирите да бъдат прехвърлени като собственост на държавата, а не на общината. Но и те са в процедура за прехвърляне на язовирите в собственост на държавата. Предвид важността на поставените проблеми по време на първата приемна в община Чупрене, утрешната изнесена приемна на областния управител отново ще бъде там. Приемният ден ще започне в 10:30 часа в залата на местния пенсионерски клуб в Чупрене. Завърши обиколката на областен информационен център Видин в 11 общини от региона. Заключителното събитие бе открита приемна в областния град. Пред гражданите и бизнеса бяха представени възможностите за финансиране на различни инициативи чрез оперативните програми, трансграничните инструменти и други източници за подкрепа от Европейския съюз.
Информацията, която даваме в момента, е свързана с всички възможности, които са налични и предстоящи по оперативните програми, програмата за развитие на селските райони и по възможности, които дава норвежкия финансов механизъм, включително и за бизнеса, както и по възможностите за преодоляване на последиците от COVID-19, както финансираните мерки от държавния бюджет на Република България, така и тези, които се финансират в рамките на оперативните програми. Имаме огромно количество информация. От тези приемни ползата е, че освен информация, получаваме обратна връзка с хората. Впрочем, сега преди малко първият ни посетител беше така една гражданка чужда, която възнамерява да направят международен лагер езиков в ново село, вече са закупили участък. Ние поканихме в нашия офис да обсъдим тази идея и да видим дали може със средства от Европейския съюз тя да получи подкрепа. Зависи точно каква е идеята. Другото, което е в рамките на тези приемни, ние направихме страшно много срещи с местните бенефициенти, не само с традиционните ни партньори, общините, представители на общинските съвети, земеделци, представители на бизнеса, на читалищата. Така, установихме много нови ползотворни партньорства и смятам, че с подкрепата на информацията, която ние даваме, ще може да има успешни проекти. Днес ние сме тук, за да може гражданите на Видин да получат цялостна информация, да може още хора, които до сега не са работили заедно с нас, да могат да работят с нас и европейското финансиране да стигне до всеки. Във връзка с икономическите последствия от пандемията с коронавируса, на собствениците на фирми е била предоставена и актуална информация относно начините за компенсация и мерките на правителството в тази посока. Припомняме, че областният информационен център във Видин проведе открити приемни в общините Чупрене, Ружинци, Белоградчик, Димово, Бойница, Кула, Брегово, Ново село, Макреш и Грамада. На участниците са били раздадени рекламни и информационни материали. Посланникът на Израел в България Йорам Елрон ще се запознае с предложението Видинския митрополит Неофит да бъде удостоен със званието праведник на народите от света. Това бе обсъдено по време на визитата на негово превъзходителство в Държавен архив Видин. Там той разгледа изложбата Видински митрополит Неофит за правда и човечност и се запозна с съхраняваното документално наследство на еврейската общност в града ни. С добре дошли в Държавен архив Видин. Трябва да ви кажа, че се намираме на място в центъра на еврейския квартал, който е бил 17, 18, 19 век. А тук на това място е имало еврейски клуб. За съжаление, при грамотевична буря и светкавица той изгаря. И след това е построено училище, завършено е 1927 година. Проектът на това училище е изработен от архитект Майер Ладжемов, видински еврей, който е завършил в Мюнхен. Ние сме горди с това, че през последните 3 години успяхме да съберем негов документален фонд. Трябваше да го откупуваме от антиквари. В това откупуване много ни помогна и организация Шалом. В Държавен архив Видин се съхранява богата колекция от еврейски документи. Голяма част от тази колекция е била на Видинската синагога. През 60-те години на миналия век е била предадена на архива. Показва се, че има част много екземплярни книги богослужебни, които агенция архиви е готова да предостави за експозицията на синагогата, когато стане музей. Днес сме показали в нашата изложбена зала експозиция за Видински митрополит Неофит. 14 години е бил наместник-председател на Светия Синод на Българската православна църква. Точно в периода 1941-44 година той е бил председател на нашия синод. И с тази изложба ние се постарахме да представим неговия живот и дело и съществената му роля за защита на българските евреи. Митрополит Неофит използва дори личното си влияние, за да може да предотврати депортирането на българските евреи.
За това си дело през 2017 година митрополит Неофит бе предложен да получи званието праведник на народите от света. Държавата Израел дава това звание на хора от нееврейски произход, които с риск за живота си по времето на Холокоста са спасявали евреи от нацистско изтребление. Издирването и увековечаването на паметта им е една от дейностите на основания през 1953 година мемориал Яд Вашем. Към 1 януари 2015 година носители на званието са над 25 000 души от 49 държави. От България са удостоени 20 души, сред които екзарх Стефан и патриарх Кирил. Популяризиране на нематериалното културно наследство на двата региона Видин и Зайчар чрез използване на съвременни информационни и комуникационни технологии. Това бе основната цел на проекта Дигитално нематериално културно наследство, който се реализира от Асоциацията за насърчаване на туризма Видин в партньорство с Института за трансгранични области Княжевец. На пресконференция днес бяха представени резултатите от едногодишната дейност по трансграничния проект. Бяха направени две фейсбук страници, една в България и една в Сърбия. На снимката може да видите горе-долу какво представлявате, които ни бяха така основната отправна платформа, чрез която работехме с целевите групи по проекта. На тази страница в самото начало всеки имаше възможност да представи, да предложи някой елемент от нематериалното културно наследство, който в последствие да бъде включен в класацията, в гласуването и по този начин да бъдат избрани 50 елемента от българска страна и 50 елемента от сръбска страна. В хода на проекта е изготвена и електронна платформа. Тя е нов иновативен инструмент за информиране, опознаване и популяризиране, който представя 100 най-добри и значими елементи на нематериалното културно наследство от двата региона на сътрудничество. Тук е момента да кажа едно голямо благодаря може би на всички читалища от нашия район, които активно се включиха и много сериозно помогнаха в почти всички дейности на проекта. От самото начало, като започнем от събирането на информацията до участието в конкретни мероприятия. В рамките на проекта са били проведени обучения във Видин и Зайчар на тема «Как да създадем туристически продукт от нематериално културно наследство». Другия важен елемент, нали, абстрахирам се от тези други съпътстващи семинари, обучения, които се правят задължително по този тип проекти. Събирахме на няколко пъти, както в България, така и в Сърбия, представителите на читалищата, за да могат да получат това, от което са заявили, че имат нужда, именно различни типове обучения, как да го направим по-добре, как да популяризираме това, което правим, кои са каналите, които да използваме. В края на месец юни по проекта е организиран и двудневен фестивал Дигитално нематериално културно наследство. В Княжевец, в тяхното читалище или Дом култура Княжевец, беше проведен фестивал на нематериалното културно наследство, на което ние заведохме 40 участника. Там имаше почти всичко свързано и застъпено в елементите, които сме избрали като водещи при нас. 4 читалища водехме, имаше доста танци, песни, предмети от нематериалното културно наследство, както от нас, така и от сръбска страна, и се получи така доста приятно мероприятие за всички. Една от последните дейности е провеждането на хепанинг в Крайдунавския парк на Видин. На този хепанинг раздадохме тези брошури, български и сръбски, шапки, тениски и ключодържатели на
хората от град Видин, които се поинтересуваха, които дойдоха да се запознаят с това, което сме направили по проекта. Идеята е ползотворното сътрудничество между двата региона Видин и Зайчар да продължи и занапред. Надяваме се да има по-сериозна устойчивост, особено в частта си на сътрудничеството на читалищата, тъй като по време на този проект всички представители на всички не, но доста от представителите на нашите и сръбските читалища успяха да се запознаят. Много от тях се познаваха и преди и са работили заедно, но бяха направени значителни планове за бъдеще сътрудничество, за разширяване на тези фестивали, както при нас, така и при тях. Така че ако това нещо се случи, на което много се надяваме, всъщност наистина ще сме изпълнили всички цели на нашия проект. Проектът е финансиран по програмата за трансгранично сътрудничество Интерег България-Сърбия 2014-2020 година. Тази година Видинското училище по изкуства Свети Свети Кирил и Методий изпрати 19 абитуриенти, които успешно завършиха средното си образование. Въпреки дистанционното обучение, училищното ръководство отчита добри резултати на зрелостниците, част от които вече са приети във висши учебни заведения в страната. Връчихме първия документ, първият етап на гимназиален етап завършен на учениците от 10-ти клас и те поемат вече във втори гимназиален етап по новия закон за предучилищно и училищно образование и завършиха два класа, 7-ми А и Б, основното си образование и те в момента са в тази кампания за кандидатстване, за избор на училище и някои ученици ще останат при нас. Предполагаме такова желание от тяхна страна, защото те се явиха на проверка на способности. Това е едно от задълженията. За да се включат в нашето училище, трябва да се явят проверка на способности по музика и изобразително изкуство. Учениците, завършили 7-ми клас, могат да кандидатстват в два профила – изкуство и музика. Първият профил е с разширено изучаване на английски език. Той дава възможност на учениците във втория гимназиален етап да работят в студия по скулптура, живопис, графика, приложни изкуства и дизайн. Иначе приема след основно образование, това е една паралелка, половина е профил музика и половин паралелка изобразително изкуство. Желаещите са много, сега ще видим резултатите, очакваме ги, надявам се положителни за нас. Не по-малко са възможностите и пред учениците от профил музика. По време на училищното обучение те овладяват знания и умения за изпълнение на гайда, цигулка, кавал, акордеон, пиано, синтезатор и други музикални инструменти. След това могат да продължат образованието си във висши училища по специалности като музикална педагогика, изпълнително изкуство, тон режисура и други. Доктор Боян Лозанов идва във Видин след 25 години, а поводът е да дари документи на Държавния архив, свързани с неговата фамилия. Счита за свой дълг да го направи, за да помнят поколенията делото на предците си. Около 200 страници мемуари на моя баща, които отразяват живота и развитието на град Видин в края на 19-ти и началото на 20-тия век. С описание на много хора и събития, които са случили тук. Моите публикации са някъде към 260-270 годините, в които съм бил преподавател. Издадах последните учебници по ендокринология, основния 2000-та година, 1200 страници голям формат. Той е основно помагал в момента за ендокринолозите. В знак на признателност директорът на Държавен архив Видин връчи грамота на доктор Лозанов. Изключително сме благодарни за доверието, което давате на Видински архив за съхраняване на документите както ваши, така и за вашите предци видинчани и по този начин ще може да има по-богатата информация, познание за миналото и път за бъдещето
Нали, винаги би трябвало да можем да се получим. Ами с огромно удоволствие, ето тази грамота от Държавна агенция архиви. Много ви благодаря, госпожа Кръстева. Като национален консултант по ендокринология няколко години Боян Лозанов отговаря и за Видинската болница. Синът му отбива военна служба във Видин. Дядо му Никола през целия си живот е бил общински чиновник. Заемал и поста заместник кмет на Видин. Затова Боян Лозанов казва, че Видин е градът на неговите деди. А моя баща е един от героите на Първата и Втората световна война. Той е роден в Видин 1898 година, завършва военното училище в 1917 година и последната година от войната е изпратен като взводен командир на предния фронт на армията срещу англо-френските войски на Дойран и участва в най-тежките сражения на Дойран и завоя на Черна. Там е ранен. След това в България го изликуват, награждават го, както следва с орден за храброст. Стоян Лозанов се сражава и в Отечествената война като командир на поделение от 2000 бойци, пионерната ударна част на Втора българска армия, наградени с български и съветски орден. Според професор Лозанов, баща му е пример за себеотрицание в защита интересите на България във войните. Семейството е с три дъщери, един син, най-големият е баща ми. А предшественика, т.е. дядото на моя баща, е така наречен Вълчо Лозанов, който е брат на Тома Лозанов. Т.е. моя баща е племенник на Тома Лозанов и са доста близки в определен период от живота. Тома го издържа в Виена да следва две години стопански науки. След това имат пак контакти и връзки. Това, което той е дарил на Видин, е всичко това, което е спечелил в своята активна дейност като индустриалец и търговец, а именно около 7 милиона лева, което е 1 милион повече, отколкото парите от Евлогий и Христо Георгиеви, които са дарили за Софийски университет. За съжаление, тук няма никакъв паметен знак за човека, който е дал също толкова пари за града, за неговия просперитет. С гордост и признание Боян Лозанов припомня, че неговият родственик Тома Лозанов е дарил на града ни две от най-красивите и емблематични сгради в центъра, една от които е запазена и днес. Благородният му жест е бил придружен с думите «Спечелих парите от народа, връщам ги на народа». Емблематични за града и за митрополията, защото митрополитското училище, части църквата, Свети Николай пак са с подобни средства. Но част от тия средства отиват за културата на града, за читалище Цвят и за фонда, който митрополит Неофит организира за помощ и за просвета на населението. Той е голям патриот, между другото, защото независимо, че ние нямаме никаква македонска жилка. По време на Илинденското въстание той изпраща от фабриките, той има три фабрики, една от тях е за барут, цял кораб с барут по Дунава и Черно море, безплатно, разбира се, като дарение на въстанниците. Защо го е направил? Той не е македонец. Българин е. Обича България, обича града си. Затова го е направил. На 20 януари тази година доктор Лозанов отбеляза 85-я си рожден ден. В този ден се отегли от активна лекарска дейност след повече от 60 години посветени на медицината. Най-голямата му заслуга към българското здравеопазване е разработването и прилагането на нова национална програма за превенция на йоддефицитните заболявания. Голяма част от българските ендокринолози са негови ученици. The
На 85 годишна възраст тази сутрин почина Николай Маринов, личност, добре позната на видинчани, дългогодишен специалист по контролно-измервателна апаратура във видинския химкомбинат. След пенсионирането си той започва да се грижи за часовника на катедралния храм Свети Димитър Солунски. Възстановява механизма по своя инициатива и със собствени средства и над 10 години се грижи за това часовникът да отмерва вярно времето, а черковният звън да се разнася над Видин. Първо да кажем Бог да прости душата на Николай, на Николай Маринов. Първо, същността е, че той е прекрасен човек. Със своята отговорност, със своето добро отношение към нас, той ни показа как трябва да живеем. Починал е сутринта, днес в 8 часа. Хора като него ни оставят ни пример за живота, защото беше твърде високо отговорен човек. Човек, който всяка негова дума казана трябваше да бъде изпълнена. Хората от по-старото поколение, много от тях са точно такива. Той беше от точно тези високо интелигентни хора, които с живота си, те говориха с живота си. Тази висока интелигентност, висока отговорност на Николай Маринов винаги ще бъде пример за нас в живота ни. И разбира се, най-важното нещо, което от тук нататък може да направим, това е това, което ще направим в храма, да се помолим за него. И всеки път, когато се сещаме за него, да казваме: Господи, прости греховете на своя раб Николай. Минута след минута, ден след ден и така в продължение на 10 години Николай Маринов обгрижваше часовника, благодарение на който камбаните бият на всеки четвърт и на кръгъл час. В първите години, когато той започна да работи в храма, той започна да идва в храма заради съпругата си, заради Димитринка, неговата съпруга. И малко по малко, бидейки в храма, той всеки път казваше: и тук се чувствам много добре, тук ми е много спокойно, да се помоля на Бога, искам да дам нещо и аз от себе си. И по този начин постепенно, малко по малко, той започна да идва всеки ден. След това започна и да продава свещи. Преди това, разбира се, той се грижи за часовника. Много години. Той дългогодишен така служител на този часовник беше, така да се каже, втори баща на часовника, защото уникален часовник имаме в катедралния храм, вие знаете, немски часовник, произведен в град Мюнхен. И тази година ще направи 120 години. Той е часовник и такъв часовник, който да работи в света, няма. Да, така че това е уникалното. И той се грижеше много отговорно. Смазваше се го там, погрижи се както трябва за него. Това също, тази любов към часовниците по принцип в него я има. И още повече, че този часовник беше такъв исторически на толкова години. И той се отнасяше с голяма любов към техниката. Поклонението пред тленните останки на Николай Маринов ще бъде утре от 11.30 до 12.30 часа във Видинския катедрален храм Свети Димитър. Опелото ще започне в 12.30 на обяд и ще бъде отслужено от негово високо преосвещенство Видинския митрополит Даниил. Волейболен клуб град Белоградчик възстанови тренировките си на закрито в спортната зала. След близо 3-месечно прекъсване във връзка с пандемията от коронавирус, от 3 седмици при мъжете и при юношите протича редовен тренировачен процес. Ние започнахме подготовка с юноши старша възраст първо, тъй като имахме да доиграем един матч от първенството, а при тях бе взето решение предварително. Още когато беше наложена пандемията и бяха прекратени всякакви състезания, че специално при юношите и при девойките и изобщо в детско-юношеската възраст, състезанията ще се довършат за изминалия сезон 2019-2020 година. Така че ние подновихме тренировките, но след това се оказа, че в нашата група ние завършваме на трето място от 6 отбора и независимо от последният матч, с оглед да се запази здравето на юношите,
Само мачовете, които решаваха местата в групите, те се проведоха. През летния сезон тренировките ще са насочени предимно към възстановяване и поддържане на добрата форма на спортистите. Наблегаме най-вече на плавния волейбол. В момента подготвим игрището, което имаме. Имаме доста добро игрище с осветление, с съблекални, с топова, абсолютно оборудвано от А до Я. И просто, понеже много дъждове си сипаха, трябваше да се подготви самия пясък. В момента слагаме още около 8 тона пясък, допълваме игрището и от другата седмица започваме подготовка на плажа. Заради класирането си на трето място от общо 16 отбора във Висшата лига, волейболен клуб град Белоградчик е бил поканен в Суперлигата. Аз отказах с оглед на това, че нямаме толкова стабилно финансово състояние, за да може да издържим на професионални начала в професионалната група. Затова решихме да продължим в Висшата лига до период, в който евентуално нещо може да се отвори и тогава да тръгнем към това, което естествено всеки ръководител и всеки треньор се стреми, към най-горната група в волейболното ни първенство. По отношение на новия сезон на есен, във волейболната федерация се обсъждат следните възможности. Предстои ни след 20 юли съвещание в Българската федерация по волейбол с лигата волейболната, както и с президента на федерацията Любо Ганев, на което сме поканени всичките ръководители и треньори на волейболни клуба от Висшата лига, за да прецениме каква ще бъде новата формула и ще има ли нова формула изобщо, както примерно в Суперлигата от 10 станаха 16 отбора, което доведе така до един срив в Висша лига, но се оказаха, че малко учудващо за мен е, че след такава жестока финансова криза има нови отбори, които желаят да участват във Висша лига от долните нива, така че предстои да се начертая първо начина, по който се проведе първенството. Има идея да бъде на две групи разделено на по това, както беше до сега, източна и западна. Също така има виждане да се играят всички отбори заедно. Има и трета идея да се играе на предварителни групи и според класирането на отборите в тези предварителни турнири да се очертаят първа и втора, евентуално шестица, осмица, и това са варианти. С малки изключения и през новия сезон волейболен клуб град Белоградчик ще запази състава си от тази година. Ръководството на клуба планира да привлече още един или двама качествени състезатели.